Здравейте! Кристал Палас срещу Нюкасъл в двубой, в който трябва да видим гостите дали ще издържат въобще във всеки един следващ матч, дали ще издържат на бясното темпо, което сами си наложиха в преследване на топ 4. Хикс 2 и по 3,5 гола в двубоя е моето предложение. Не играя смело двойката, защото съм натрън и всеки път, когато Нюкасъл гостува. Да, Палас записа доста загуби в последните си матчове, но аз не съм така убеден при представянето на Нюкасъл, който въпреки две поредни победи над Лестър за купата на лигата и с минималното 1 на 0 над Фулъм, не играе така, както беше преди. Има някакъв спад в отбора, но все пак това е на една точка от Сити, от второто място, така че не можем да им кажем нищо. Това е Хикс 2 по 3,5 гола.